Здравейте, скъпи приятели, аз съм Самуил Витяхов и днеска ви взимам с мен на приключението, което с екип Доброта отиваме до град Кърджали, се запознаваме с хората, снимаме и по време на събитието, тъй като това ще бъде не един влог. Това е първия влог, днес отиваме да се запознаваме, отиваме днеска до Кърджали и ще ви взема с мен на това приключение. Айде, виждаме се от колата или откъдето ще пътуваме. Отиваме първо да се срещаме с Здравко, ще ви запознаем с него и отиваме към София да се видим с другите хора от екипа и това нещо, което в момента виждам, направо ми пълни очите. Само един момент. Ще се върнем сега. Това беше първото събитие, а сега отиваме да мачкаме за второто. Айде отиваме да видим Здравко дали е тук. Здравейте хора, вече сме с Здравко в София, отиваме към другите и се включваме, като сме вече с другите. Хора, ние сме на Лидела и чакаме другите и се виждаме от Кърджали. Ние се намираме пред арената, само че трябва да дигна някакси камерата. Нещо не се дига, защото съм се фокусирал. Това е готино, винаги, като снимаш. Това е цял ден. Ето го, арена Спартак. Това ще ви покажа след малко другите хора. Нашите хора там обсъждат нещата за благотворителността, която правим в момента и която ще бъде снимана целият период. И да, се виждаме после. Скъпи приятели, навръщаме вече от Кърджали, заредени с много положителна емоция. Се връщаме и давам думата на нашия лидер и организатор Здравко. Здравейте на всички. Какво да кажа, изключителен ден. За пореден път на мен ми се случва да се докосна до такава кауза, до нещо подобно и изключително много се гордея с този факт, че с мен беше и Сами, както и Мони и Лана от моя екип. Много съм благодарен и се чувствам изключително много отговорен, защото първа предстои изключително много работа, но смятам, че ще се справим и че ще бъде много важна крачка за нас. И така хора, днешният влог завърши много добре, заредени сме с положителна енергия и мачкаме за събитието. Ще пусна малко повече информация, ще пусна и видеото, което снимахме и на 22 ще се видим в Кърджали. На 22 ще се видим в Кърджали, там където ще бъде най-интересното, оттам пак ще снимаме целият процес и в следващото видео се виждаме. Айде! Здравейте на всички! Аз съм Здравко Костов и съм ръководител, главен организатор и лидер на екип Доброта. Искам да направя това видео и ще се радвам колкото може повече от вас да го чуят, за да обявя нещо важно и за да споделя нещо важно. Преди един месец, на 17 април, на Разпети петък, аз получих едно обаждане от моя приятел и популярен рапър Играта. Той ми се обади с молба да се обадя на едно момиче, което от град Кърджали и организира събитие за майка си. Той ми каза, че тя има нужда от помощ и с много неща може да й бъдем полезни. Аз се обадих, като й казах за мен, за моя екип, за това, което имам аз като опит в инициативите, за това, че съм създал екип Доброта, че сме минали вече едно събитие, което счупи доста рекорди и може наистина да й бъдем много полезни и искаме да помогнем. Тя ми даде зелен светофар.
Аз си казах, че единственото мое условие понеже от град Елин Пелин до град Кърджали е доста път, да има за мен и за екипа ми осигурен транспорт, да има къде да останем да спим и да има поне какво да ядем. Като това до някъде беше условие, до някъде разбира се и молба. Така стана, че тя каза, че всичкото това нещо, тя ще направи всичко възможно да бъде уредено и всичко да бъде по добър начин. Аз организирах моя екип и се разбрахме на 11 май да направим пътуване до Кърджали, където аз да видя арената, да измисля събитие като главен организатор и лидер и опит в тези неща на екипа. Хората от екипа ми също да дадат мнение, да се запознаем с момичето, разбира се, ако можем и с нейната майка, да вдъхнем кураж и разбира се, заедно да почнем да работим върху доброто. Като отидохме, те ни посрещнаха по добър начин, всичко беше добре. Седнахме, те ни казаха докъде сме стигнали, докъде са стигнали с организацията. Казаха ми какво са направили до момента, кои хора са поканили като участници и така нататък. В същото време ми казаха, че имат разрешение от кмета да използваме арената. Казах им, че ще е важно, защото ние ще пристигнем на 20 в Кърджали, 2 дена преди събитието. Още на 20 тя да бъде отворена, за да може да влеземе, за да може по добър начин всичко да се направи и организацията да бъде по наистина професионален начин. Тя каза добре, седнахме, разказа ни за случая на майка си, колко пари трябват и така нататък, всичко беше по добър начин, отидохме на арената. Ми трябваха 20-30 минути да се разхода. С моя поглед направих, мисля, че уникален план, уникален сценарий за събитието, след което всичко беше по добър начин, разбрахме се и тръгнахме с най-големи усмивки обратно. Казах и, че рекламата е доста важна. Така или иначе ние щяхме да направим профили на екип Доброта, нещата така съвпадаха. Направихме профили на екип Доброта и първото видео, което качихме, разбира се, е второто ни събитие, в което ще участваме и ще помогнем. Именно събитието за Таня, мелодия на надеждата, майката на Криси. Качихме видеята, за няколко дни те набраха уникална скорост, над 10, 12, 15 хиляди гледания общо в Facebook, TikTok и Instagram. Всичко вървеше по добър начин. На вечерта на мен ми писа едно момче, което се представи за човек, който е от екипа на община Кърджали. Каза, че разбира за събитието от нас, че не знае за какво стана въпрос, че на него и на общината никой нищо не им е казано, не им е казано абсолютно нищо. И аз дадох моя номер и се разбрахме следващия ден да се чуем. Чухме се с човека, Христо се казва, той. Направихме хубав разговор, в който той ми обясни, че до момента това, което сме направили като качване на видеа и така нататък, не е окей, защото не сме имали право от общината. Аз му казах, че не знаех, че знам, че Криси има право от кмета да използва арената, че всичко е легитимно. Той ми каза, че не е така. Каза ми, че иска среща с Криси. Аз му казах, че това момиче наистина има нужда от помощ, че искаме тяхната благословия, за да го направим. И наистина като опитен човек знам, че едно събитие, в което и да е било община, трябва винаги да върви екипа или хората, които организират, да върват ръка за ръка с общината. Така станаха нещата, че той каза, че иска да се види с нея, организирахме им среща, организираха си среща, казах на Криси да му се обади, казах на Криси, моля те Криси, отиди на тази среща, без его, без самочувствие, наистина общината от тук нататък може да ти помагат с много и да ни помагат като екип на всички нас. Тя каза, добре Здравко, вечерта, мисля, че същия ден или на следващия вечер забравих и аз, на следващия ден мисля, че беше, отивам аз на тренировка вечерта, през това време работата вече течеше по добър начин. Аз вече се бях свързал с доста изпълнители, които да се включат, нали, чаках отговор, отделно за реклама, всичко беше добре. Хора вече от Елин Пелин, дори от моя роден град, ме спираха, казаха ми за събитието, екипа ми се готвеше, кой е взел болничен, кой не болничен, кой платен отпуск, кой не платен, за да се подготви и да бъде от 20 до 22 в Кърджали. Вечерта отивам на тренировка, звъни ми Диан от номера на Криси, нейния приятел, и ми казва, че хотела отпада, че не могат да ни осигурят тия неща, които си бяхме разбрали. Казва ми, че не могат да намерят и друг хотел, че от общината също не могат да помогнат. Казва ми, че са направили тази среща с човека от общината, че им казва, че ще им помогнат, че всичко ще бъде наред. Пред това положение аз го попитах дали отпадаме, той ми каза, че съм го разбрал погрешно, просто трябва да се чуем с човека от общината, да видим какво ще измислим и какво ще направим. Попитах към колко да му се обадя, казаха ми утре след 10 му се обади. Така стигаме до днес, звъннах му, извинявам се, че съм толкова обяснителен, просто искам да се знае цялата истина. Защо ние качваме, сваляме видеа и така нататък. След 10 часа
обадих се на човека, всичко беше точно. Той ми каза, че просто вече ние отпадаме, няма смисъл от нас, при положение, че те ще им помагат. Каза ми, че няма нужда от каквото и да е било друго. Аз му обясних, че се радвам, че съм им помогнал, макар и духовно, че бихме този целият път с екипа, да видим арената, че им помогнахме с организацията на събитието и плана, че дъхнахме, макар и духом кораж на тази женица, която наистина пожелавам от все сърце да се оправи, както аз, така и целият ми екип. И наистина аз му казах, че ще направя едно видео, в което да обясня цялата истина, защото тя според мен е най-важната, хората да бъдем истински. Исках да им кажа също така, че ще свалим видеята, те много добре знаят и видеята ще бъдат свалени, защото тук нататък, щом ние няма да бъдем на това събитие, аз и екипа ми, като някакви лица, които да помагат или да взимат някакъв контрол там и да участват, няма смисъл да ги има тези видеа. Те ще поемат там рекламации и всичко, просто правя това видео, за да може всички вие хората да знаете цялата истина, както се казва. Пожелавам от все сърце на Таня да се оправи, пожелавам им събитието да мине по добър начин, поздрави от мен и екипа, просто моля ви, когато организирате едно събитие, да знаете, че освен организацията на събитието и помощта за този човек, за който го организирате, то носи и много други отговорности. Нашата цел на екип Доброта е да организираме събития, да помагаме на хората, но също така да даваме правилния пример на децата, да се опитаме да върнем доброто на мода и да заразяваме хората колкото можем с този вирус на добротата. Така че моля ви, когато организирате едно събитие, като си давате думата, бъдете точни, не залъгвайте хората, защото по този начин аз излизам, макар и да не вярвам, защото те ми имат страшно доверие, излизам лъжец пред моя екип, а това всички хора, които ме познават, знаят, че не е така. Възпитанието ми и културата ми са много различни от това да бъда лъжец. И историята говори за нас, за нашите събития, 14 събития, над 60 000 лева събрани в помощ на различни хора и много хора, които вече са заразили от вируса на добротата. Така че моля ви, бъдете точни и конкретни. Аз съм сигурен, че събитието ще се получи по добър начин, но опитвайте да заразявате хората с това. Опитвайте се да бъдете точни и коректни и наистина като давате дума да държите на нея. Това мисля, че е най-важното нещо. Поздрави, прегръдки от целия екип на екип Доброта и от мен Здравко Костов.